Доброто се посетил нас в 7 сутринта. Отново рекорд на новозаразени с коронавирус в България. 785 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 5819 PCR теста. 13,5% от изследваните са заразени, излекувани са 164 души. Общо 1307 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 64 в интензивни отделения. 8 души са починали през последното денонощие. Само в София 259 души са дали положителни проби. Очаква се правителството да гласува на днешното си заседание 5 милиона лева за закупуване на лекарството Ремдесевир. Лекарството е единственото в Европейския съюз с разрешение за продажба за лечение на коронавируса. Преди дни Еврокомисията подписа договор с производителя за 500 000 дози, след като стана ясно, че има недостиг на пазара. Електронната система, която ще бори злоупотребите в ТЕЛК, ще бъде представена официално в Здравното министерство. Тя ще дава възможност всяка стъпка на медиците и пациента да се документира дигитално и ще е видима за контролните органи. Системата трябва да тръгне от утре. Чрез нея всички издадени решения на ТЕЛК ще са достъпни до институции, като НОИ, НАП, социалните служби и работодателите. Президентът Румен Радев е на посещение в Гърция, в Атина. Той ще се срещне с президента Екатерини Сакирлополу и с министър-председателя Кириакос Мицотакис. По време на разговорите се очаква да бъдат обсъдени перспективите за развитие на двустранните отношения между България и Гърция, търговско-икономическото и инвестиционното сътрудничество, въпроси от дневния ред на Европейския съюз, както и регионалното сътрудничество на Балканите. В рамките на посещението си президентът Радев ще изнесе лекция пред Европейската организация за публично право на тема универсални човешки ценности и върховенство на закона, стълбове на европейското развитие. И отново към коронавируса. Европа затяга мерките в борбата срещу коронавируса. От днес в Чехия са затворени учебните заведения, баровете и клубовете. Ресторантите работят при строги правила. Новите мерки ще са в сила през следващите 3 седмици. Частична карантина е наложена и в Нидерландия. За поне месец затворени остават кафенета, барове, заведения за хранене. След 2 седмици ще бъде направена ревизия на мерките. От днес в Великобритания действа тристепенната система за защита от COVID-19. По-голямата част от страната се намира в най-ниската възможна степен, но има региони, особено в северната част, за които важат по-строги рестрикции. Очаква се по-късно днес президентът на Франция да обяви нови карантинни мерки, а според предварителната информация в най-засегнатите населени места, сред които и Париж, ще бъде въведен вечерен час. В глобален мащаб заразените с коронавирусна инфекция вече са над 38 милиона, а жертвите на опасния щам са над милион. Трябва да знаем, че това е неравномерна пандемия. Държавите реагират различно и са различно засегнати. Почти 70% от случаите през изминалата седмица са регистрирани в 10 държави и почти половината от новозаразените са само в 3 страни. Авиокомпании и летища от цял свят призоваха правителствата да предложат помощи и спасителни финансови пакети на авиоиндустрията. Сегашният вариант с налагането на карантини и ограничения за пътуване трябва да бъде заменен от режим на тестване. Ако тези неща не се случат, секторът е заплашен от колапс, предупредиха експерти. Изчисленията на Международната асоциация за въздушен транспорт показват, че спадът в приходите на авиокомпаниите по света тази година ще бъде над 418 милиарда долара. В редица държави секторът получи финансова помощ, но тя беше съобразена с прогнозите, че възстановяването ще започне. Това обаче не се случи и индустрията изживява дълбока финансова травма, поясняват от асоциацията. Още актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.